Транспортният министър Гроздан Караджов свика нова среща, след като дрон изправи на ногти летище София в петък. Кой участва в нея и какво решение беше взето? Темата следи нашия колега Запрян Запрянов. Разкажи ни. Добър вечер. В срещата при министър участваха операторите на летищата в София, Пловдив, Варна, Бургас и Горна Оряховица. А след нея стана ясно, че всички те ще бъдат оборудвани с така наречените антидрона системи. Целта е това да стане в бързи срокове, но според Транспортното министерство първо трябва да се определи най-подходящата технология. Това означава, че новите системи трябва да бъдат съобразени с местоположението на съответното летище и с неговите размери. А иначе очаква се новите системи да бъдат две. Едната ще има функцията да открива дронове, а другата при необходимост да ги сваля. Срещата между операторите на летищата и министъра на транспорта започна около обяд. От официално пресъобщение на ведомството стана ясно и решението международните аеропорти у нас да се оборудват с антидрон системи. Ще се опитаме да намерим бързи решения в много кратки срокове. Това ще се случи с инвестиции от наша страна, но най-важно от всичко ще е първо да намерим най-правилната технология, която да ни защити. А правилната технология, по думите на антидрон експерти, означава системите за противодействие на дронове да са съобразени с параметрите на летището. Спрямо самия размер на конкретното летище, спрямо регулацията и спрямо обкръжаващата го среда. Именно по тези причини, според Топалов, летище София е едно от уязвимите. Летището е в особено положение, защото около него има градска среда и това увеличава рисковете. И добави, че задачата се усложнява допълнително, когато целта е летището да се защити от голям военен дрон. Но не липсват решения. В опитните държави използват така наречения Smart Jamming. Това са системи, които заглушават сигнала между този, който го пилотира, и самия дрон. И се стараят да поемат контрола. Не винаги е възможно. В повечето случаи дроновете от такъв тип падат. Технологията Smart Jamming се използва от над 100 летища в света, от които около 30 са в Европа. Експертите обаче са категорични, че каквито и системи да внедри България, те трябва да останат секретни. И проблема е в новата ситуация, че противника ви, условния да го кажем, той се приспособява към вашите контрасистеми. За това защитата на летищата зависи и от друго, смята Кабаеро. Ако погледнете към летищата в Испания, Франция, Германия, ще видите, че най-важна е координацията между органите. За новините на Нова, Запрян Запрянов.